Искало ли ви се някога да надникнете зад кулисите на театъра, да се докоснете по-близо до това невероятно изкуство, да се превъплатите в образа на Кармен, Дон Жуан или пък кралица Елизабет? Ако отговорът е положителен, имам добра вест за вас, защото тази неделя на 17 септември в празника на София, театър Българска армия отваря вратите си за всички посетители. Повече за това, което предстои, пък и за новия театрален сезон на армията, ще разберем повече от актьорите Владислав Йолинов и Веселин Анчев. Здравейте и добре дошли. Здравейте, приятно ми е. Здравейте. Много е приятно, че всички любители на театър могат да дойдат тази неделя в армията и да се потопят в магията наистина на това изкуство. И то не само виждайки сцената, репетиционните, ами всъщност и някои местенца, които са изцяло запазени за вас, но недостъпни за нас зрителите. Да, така е. 17 септември. Той се отличава с две неща, трябва да кажем, особено важни за тогава. Едното е Деня на отворените врати, което след малко ще кажем, говорим по-подробно. Другото е да напомним на зрителите, че до тази дата всички билети за постановки на театър Българска армия за месеците септември, октомври и ноември са по 7 лева. Супер. И до тогава могат да си купят за постановка, за която искат билети. Която е от нашия репертуар. Така, да. А за самия ден на отворените врати, това е една традиция от няколко години в нашия театър, която дава възможност на любителите на театъра да се разходят из дебрите на нашия институт и да разгледат, да видят отвътре как се прави театър. Общо, взето могат да... Аз съм си написал един пиштоф и тук да не изтърва нещо. Да, и бързо. Могат да разгледат гримьорните, където се подготвяме за роли, репетиционните зали, където започваме представленията. Перукиерни, ателиета, шивашко, мъжко, дамско, шивашко ателие. Където правят костюмите. Също така могат да влязат в архива. Какво има в архива? Снимки, експонати от представления, от такива исторически постановки, да. Фоайетата на театъра, разбира се, кухнята на фондация Аскер. Тоест? Ами, това е фондация Аскер, тя се помещава в нашия театър също така. И където е кабинета на фондацията с пак отново снимки, награди и така нататък. Нека да запазим и някои изненади. Прочетох в прес-релиза ковачницата на аскерите. Да, така наречената всъщност. Ами да, те са метални. И се куват, нали? На място. Да. Също така звукозаписното студио на Дони. Нещо много интересно тази година има специално оформен селфи корнер. Място, където зрителите могат не само да се наслаждават на костюми от исторически постановки на нашия театър, ами да си направят по едно селфи, да се чувстват модерни. Тоест могат да ги облекат те самите? Някои от костюмите. Не знам. Така съм упълномощен да кажа, не съм сигурен, може това и да се промени после, но за сега би трябвало да е така, да се снимат с костюмите. Аз ги призовавам също така, нека да качват снимките в сайта на театъра, във Facebook страницата, в Instagram, с хештаг ТБА отворени врати, това сега го измислям. Но нека и да събираме така. И да дойдат повече хора. Най-готиното е, че сте предвидили забавление и за най-малките, т.е. докато родителите се разхождат из дебрите на театъра, малките няма да скучаят за тях. Да, за да могат да се потопят тяхните родители в изцяло и плътно и пълно в театъра, да си оставят своите малки дечица, с които ще ги забавляват по-малите актьори, които ще четат. Още в 11 часа, когато отваряме вратите, тогава започне денят на отворените врати, да напомня, че адресът на театър Българска армия е Раковски 98. Това е срещу градинката на Кристал. Да. Да, в 11 часа се отварят вратите, където гостите ще бъдат посрещнати от актьори, които те познават от малкия и големи екран. И в 11 часа също така започва и четене на приказки долу в зала Максим. Това е за деца или за големи, които обичат приказки. Не е задължително за само деца. А в 12 часа да останат. Да, може, няма да връщаме родители. А в 12 часа спектакъл Магията на Ненчо. Бате Ненчо ще прави един, той наистина великолепен спектакъл, който е с фокус и е наистина много хубав. Всъщност се заформят няколко спектакъла за деня. Това е първият, в 12. Откривате и сезона, освен че отваряте врати за посетители. Да. Ами, хората, които ще дойдат, евентуално могат да видят репетиции, възстановителни на тези спектакли. Възстановителни, значи да вметнем за хората, които не знаят. Нормалните репетиции са, когато строим спектакъл, когато го произвеждаме все още. Възстановителни са сега цяло лято, ние сме се почивали, сме починали много. Отпуснали сте се много добре, забравили сте си репликите. Забравили сме всичко. Възстановяваме това, което
на времето сме били постигнали. На такива репетиции ще мога да присъствам. И не само на такива, добре, а и да на не пречат ли, когато се появят зрители на репетицията? Ето това искахме да вметнем, понеже ние за нас това си е нормален работен ден. Той е толкова специален за хората, които ще посещават. За нас е нормален работен ден. Ние ще имаме репетиция, включително двамата тогава. И умоляваме, когато влизате на репетиция, пазете тишина. Да няма от сцената към залата. А всъщност вечерта две постановки за откриване на новия сезон. Какво ще може да го караме подред, значи след магията на Ненчо, която е в 12 часа, ще имат възможност посетителите да наблюдават репетиция на Черна комедия, която в момента се репетира. Това е нов спектакъл. Това ще ми кажете за нея. Двамата участвате. Да, ние участваме там. А в 16 часа отново в зала Максим е възстановителната репетиция на спектакъла «Вдигай завесата». Там участват моите прекрасни, нашите прекрасни колежки Нети, Стефка Янорова, Пламена Гетова, Луизабел Николова и Сабин Коева. Те са наистина страхотни в този спектакъл. Спектакълът се играе същата вечер в 19:30 в същата зала и билетите са по 7 лева. А другия спектакъл, който е на голяма сцена... Да, на голяма сцена се казва... Целомъдреният женкар. Завещането на целомъдреният женкар. То звучи по-сложно, отколкото е, но е един прекрасен спектакъл. Това е пенсията на Дон Жуан, преведено на достъпен език, нали? Нещо такова. Да. С главната роля, в главната роля е Васил Михайлов. Големият български актьор. А в по-малките роли са също така големи български актьори, но по-млади. Да, Леонид Йовчев, който всички, повечето и млади и стари хора вече трябва да познават и от екрана, и от театъра. Тигран Данданова и черешките на тортата, да, Гергана Данданова. Верно? Да. Има нещо така противопоставяне. Кажете ми за Черна комедия. През ноември може би ще видим премиерата, така ли е? Да, края на ноември излиза, около 20-21 е запланована премиерата да излезе. В главната роля ще наблюдавате моя колега, стоящи дясно от мен, Веселин Анчев. Благодаря на всички. Извинявам се. Типична черна английска комедия. Питър Шафър, изключителен автор, просто е великолепно. Черна е, защото е ситуационна и всичко, което може да се случи неочаквано и непредвидено на един човек, опитвайки се да запази и да съхрани в себе си някакво обаяние и да запази работата си и да се развива, всичко това бива срутено в една вечер за няколко часа. И всичко, което му се случва, е толкова негативно и толкова неприятно, че дори възбужда в хората, би трябвало да възбуди асоциации на изключителен смях. И всичко това от спирането на тока. Само едно спиране. Това е най-интересното в тази пиеса. Подходът е такъв, че започва на абсолютно тъмно по пиеса. Ще има някои изненади вътре. Не? По пиеса то започва на абсолютно тъмно, а те си говорят, виж, нали, колко се получи тук, все едно те виждат. И изведнъж се светва осветлението, а актьорите започват да играят, че тока е спрял и е абсолютна тъмнина и там се случат страшни бъркоти и обръкваници. Да, хода е обратен. Когато е тъмно, всъщност е светло на сцената и когато е светло на сцената, всъщност е тъмно за актьорите. И това наистина е много интересно, защото дава възможност за страшни разминавания, а това винаги е смешно, нали, в театъра общо. Взето, когато може да се подиграем на някои, какви глупости му се случват. Е, това е момента. Да, аз ще си погледна пак пищола. Поглеждай, други нови... Ти говори още за пиесата. Пиесата е великолепна. Режисьорът е Иван Орумов, с който той е направил няколко постановки в театър Българска армия. Едната е Отело, Да разлавим кучетата също е негова постановка. Писма до Касандра долу на... Писмо до Касандра долу в сцена Клуб Максим също е негово. Той има вече доста години работим с него. Изключително приятен и режисьор, и приятел наш вече. Значи, аз един детайл само да вметна още, който сега в пищова ми съм си отбелязал. Вход свободен. Това не знам дали го казахме, пък е много важно. Това е много важно. Това е за деня на отворените врати. За деня на отворените врати. То предполагам, че самото име отворени врати предполага, нали, че е вход свободен, но все пак да го кажем. И с това мога да скъсна вече. Всичко ли си казвам? Не ми каза каква е твоята роля в Черна комедия. А, вече може да си говорим спокойно. Аз трябваше да си кажа това, което да. Вече може да си приказваме. Ами, моята роля... Добре, аз играя хомосексуалист отново. Отново. Случвало се последните години. Това ми е третия такъв в репертуара. Вече има една широка гама така от гейове, които играя. Но ми е интересно това.
Те са, опитвам се да ги правя различни, разбира се. Всяка нова роля е ново предизвикателство. А каква е връзката между героите на двама ви? Ние просто живеем в една къща, няма... Да, комши, които обаче с някои от комшиите имат жестоки намерения към други от комшиите. Моя герой има по-голям интерес към него. Говорим само за пиесата, да не говорим за лични взаимоотношения. Ето, това се подразбира. Какво искаш да му направиш в пиесата? Нека това... останем като пикантерийка за хората, които ще дойдат. Да възбудим сега въображението на зрителите, пък те ще дойдат и ще видят. Иначе, като функция, моя герой е важна, защото един от основните конфликти и проблеми на... Който се създава, да. Да, на главния герой, който играе Веселин Анчев, е свързан с мои неща. Mm-hmm. Тоест, не знам как да не издавам, пък... То няма какво, то няма нищо лошо в това, да кажем. Моя герой е много изключително бедно момче, който е художник, който е скулптор, да, няма си нищо и взима, без да знае неговият комшия, но взима мебелите. Mm-hmm. Да. За да се представи по-добре пред човек, който ще идва да гледа неговите скулптури. Пред двама човека при това, да, за тази вече, защото тя се оказа много специално. Разбира се, че когато ще се случат всички проблеми, то това е възможно най-важната вечер. Да. И точно това е. Това е изключително ревнив към... Ако има към нещо, което е ревнив този човек, това е единствено към неговите вещи и мебели. Финално, какво друго ново като премиери през този сезон в армията? За сезона ще кажа... Знаем какво ще се репетира до нова година. Mm-hmm. Значи, премиерата, както казахме, на Черна комедия е ноември. 21-22 е предвидена за сега. Надявам се, че няма да има някакви промени, но и да има, те ще са малки. А до нова година няма да има други премиери, но ще започнем три нови представления, mm-hmm, да се репетират едновременно. Едното е на голяма сцена Албена с режисьор Краси Спасов. Класическа постановка, сигурен съм, че ще стане страхотно. Професор Краси Спасов. Също така на двете камерни сцени едновременно се започват два други текстове. Един е на Ясмина Реза, горе на сцена... Антон Огринов. Ама как се казваш сцената горе? Миракъл. Миракъл. Там още ние още не знаем кой ще играе там дори, но знаем само за главата. Нито за едното от трите. Да, и третия спектакъл, който ще се започне в зала Максим. Там вече са ясни актьорите. У нас не знам заглавието, честно казано. Там ще играят Иван Радоев и Дони. Момчета, много ви благодаря. Успешен сезон на вас и на театъра като цяло и една хубава възможност в Деня на София всички софиянци и гости на столицата да се докоснат наистина до магията на театъра. И да си купят евтини билети. Да.